за посрещане на училището здраме. Мирно! Знаменосци, ходом, марш! Празнуваме 136 години от гибелта на нашия патрон на училището майор Атанас Узунов. Няколко думи, с които той е известен. Когато през 1885 той е бил комендант на Виденската крепост и командир на Северния полк, е отбранявал крепостта до сключване на примирието. И когато сръбския генерал Милейко Лешанин го е призовал да предаде крепостта, той е отговорил така: аз съм се учил да превземам крепости, а не да предавам. Пожелавам ви да слушате вашите учители, треньори, да градите вашите крепости, вашите спортни резултати и хората, които ви подкрепят, за да достигнете по-високи такива, да бъдат по-големи вашите крепости и никога да не ги предавате, дори когато ви бъде трудно, дори когато ви бъде тежко и ви се струва невъзможно. Така че това е от мен. Бъдете здрави, ви и вашите семейства. Благодаря. В моменти като тоя се заслужава всички трудности, през които сме преминали. Възхищавам се много на Ангел, нещо, че така на ръст не е колкото мене, но той има голямо сърце, голям мъж, голям спортист. Пожелавам на всички някой ден да бъдете като него. Също много съм развълнуван, тъй като Джани е ученик в 10-ти клас. Аз го виждам често по коридорите, когато е в училище. Той е жив пример, тъй като Ангел завърши скоро, него няма как да го видите тук. Но Джан е сред нас и когато се случват такива резултати, някак си почваме да вярваме, че могат да се получат нещата. Преди 2-3 години го казах на Кръстина Атанасова, когато започнаха първите успехи в штангите, в тяхния клуб. Искам да спомена и професор Панайотов, благодарение на когото се случват тия неща. След първите тяхни успехи аз бях много впечатлен, защото не виждах и не вярвах, че може да се случи нещо. Но след това, което те направиха, вече вярвам, че всеки може, стига силно да го желая. Затова моля вашите аплодисменти и за Джан Зарков. Благодаря на всички.